Казвам се Кирил Калев, сертифициран и акредитиран коуч към Международната коуч федерация. Днес ще ви разкажа няколко думи за така наречения кариерен коучинг. Кариерата е едно от най-важните неща в живота на човека. Разбира се, кариерата започва с избора. С избора на точната професия, след завършване на висшето или на средното образование. Защо в кариерния коучинг ние различаваме три много важни фази, които са свързани с развитието с всеки един човек. Първата фаза ние наричаме фазата за определяне критерии на избор на това, което аз желая да работя, най-общо казвам. Да разкрия своите собствени възможности, придобити в средното, във висшето образование и така нататък. И там въпросите, които задаваме на младите хора са всъщност какво е това, което е най-характерно за работата, която аз търся. Кое е, може би, най-подходящото място, където бих могъл да развивам способностите си? В публичната сфера, в телекомуникации, в фармацевтика, където и да е. Понякога още в тази фаза ние питаме кои са точните, може би също критерии за един успешен ден, който ще ме направи полезен на обществото, на себе си, на това, което искам да правя. И не на последно място, разбира се, кои са силните аргументи, които ме карат да защита в съзнанието си на първо място един кариерен план. Втората фаза ние наричаме, да кажем, тогава, когато вече избор е направен, тогава, когато интервюта са проведени и прочее, да определяне на варианти и планове за постигане на желаното, на това, което ние действително, което се стремим. Тук вече са много важни размишленията за качествата, които притежаваме, които бихме могли да развием на мястото, което сме избрали вече. Може би още въпроса какви специални, специфични умения, знания и така нататък са необходими за достигане на желаната позиция. Това е нещото, което ще ни отличава силно от други кандидати. Какъв досегашен опит може да бъде полезен? Това, което аз знам досега, но което е полезно и за напред. Кои са практическите умения, които аз трябва да показвам? Много сложни са въпросите за вътрешните промени. Ето защо ние насочваме вниманието на своите клиенти, на младите хора, на хората, които искат да имат успешна кариера, към принципите на промяната. Кое е нещото, което аз трябва да променя в съзнанието си, в начина, подходите си на работа, на общуване, на комуникация с хората и така нататък. И интересен въпрос е, разбира се, когато си представяме всичко това, да дефинираме за себе си, кое ще бъде по-различно от това, което е в момента. С други думи, в кариерния коучинг ние търсим онзи потенциал, който е скрит във всеки един от нас, но не е много лесно да бъде изведен. Ето защо е необходима изключително много на определени етапи професионалната помощ на един коуч. Третата фаза е тясно свързана, така както аз разглеждам кариерния коучинг в моя собствен модел, наречен хармоничен коучинг модел на Калев, с мотивацията. Мотивацията е нещо, което движи, което определя, ако мога така да кажа, нашата ценностна система. Ето защо ние предлагаме попълването на специален тест. Теста се нарича, благодарение на теста се получава така наречения мотивационен профил на кандидата за работа, на хората, които биха желали да развият своята кариера.